На 23 юни, здравейте, дами и господа, вие гледате новинарската емисия на регионална телевизия Добрич. Народният представител Веселин Марешки е заплашвал собственици на аптеки в Добрич, Варна, Видин, Плевен и София с увреждане на имущество и други действия с тежки последици. За тях съобщават от Главна прокуратура. Целта на бизнесмена била да принуди собствениците на здравни търговски обекти да прехвърлят част от дяловете си към негови или да прекратят дейност, съобщават от прокуратурата. Имало случаи, в които искал да принуди фармацевтите да купуват при неизгодни условия лекарства от неговия склад. Главният прокурор Сотир Цацаров внесе искания за снемане имунитета на народните представители Веселин Марешки, добричликата Кръстина Таскова и Пламен Христов. На места той е действал с тях на помощ. Исканията се основават на доказателства от разследване на окръжна прокуратура. Варна. Те са събрани за периода есента 2012 до края на 2015 година. Производството е внесено в Софийска градска прокуратура. То обаче е спряно, тъй като и тримата са народни представители и ползват имунитет. Главният прокурор е сезирал Народното събрание, тъй като парламентът е органът, който може да даде разрешение за започване и провеждане на наказателно преследване на народните представители. Болницата в Каварна няма да извършва хирургични интервенции, съобщиха от регионалната здравноосигурителна каса. Хирургичните пътеки на здравното заведение са урязани. Здравната каса тази година не е сключила договор с Каварненската болница за хирургични пътеки. Стана ясно, че отделението в здравното заведение е закрито. Ние изключваме договор на базата на условията, които предоставя лечебното заведение. Това са човешки ресурс, дали има достатъчно брой специалисти, оборудване и редица още други условия. Доктор Пачолова обясни, че в болниците в областта има намалени клинични пътеки, които обаче са изведени като амбулаторни процедури. Това е лечение, което се води към болнична помощ, но се извършва при амбулаторни условия, защото не иска повече от 24 часов престой на пациента. Тенденцията е броят на тези процедури да се увеличи, за да се улекоти дейността на болниците и престоят на пациентите в тях. Новият тенис център и третото издание на международния турнир по тенис Royal Cup бяха открити официално днес във ваканционно селище Албена. Надпреварата е под патронажа на Симеон II и царското семейство. В състезанието участват 160 момичета и момчета от 9 държави. Симеон Сакско-Бургоцки и съпругата му Маргарита лично присъстваха на церемонията по откриването на новите 7 червени корта и международния детски турнир, който се провежда за трета година у нас. Подобни съоръжения не са обикновено явление дори в други страни. Така че трябва да поздравим всички тук, които работят, които се правят толкова усилия и най-вече се радваме на новите таланти, които дай Боже някой ден да са златни медалисти от тенис кортовете на цял свят. Той изрази надежда турнирът да се превърне в традиция и всяка година да се провежда под патронажа на различни членове на царската фамилия. Катерина Генова, генерален секретар на Българската федерация по тенис, поздрави създателите на спортния център. Безспорно най-големия в България, който създава невероятни условия за всякакъв вид и национални и международни турнири. Официалните лица прерязаха лентата. След откриването на централния корт, участниците в Royal Cup положиха клетви за честна игра и безпристрастност от името на треньора, съдиите и състезателите. Спортният директор на Албена Руслан Тодоров получи плакет от Тенис Федерацията. 160 деца на възраст от 9 до 14 години от 9 държави, сред които Съединените щати, Русия и Великобритания, ще се борят за отличията в турнира. Сред тенисистите се открояват имена от националните отбори на своите страни. Финалните срещи са на 25 юни преди обяд. Спектакълът «Джанки в Манхатън» по разкази на доктор Хасан Ефраимов разплака добричли. Гостите в залата не скриха емоцията си. Разказите «Джанки в Манхатън» на известния добрички акушер-гинеколог и писател доктор Хасан Ефраимов оживяха на сцената на младежки център Добрич. Гостите на събитието станаха свидетели на уникален спектакъл в изпълнение на талантливия добрички актьор Красимир Демиров. Казват, че хората са с разбити колене, имат и разбити души. След това емоционално изпълнение аплодисментите в залата не стихваха и когато на сцената се появи автора. Благодаря ви. Искам да уточня, че това е наш добрички спектакъл. Осъществен изцяло от нас.
Събитието беше съпроводено и от благотворителна кауза. Входът беше свободен, но всеки зрител можеше да дари средства за изграждане на оранжерия, където да работят лица с интелектуални затруднения чрез фондация Свети Николай Чудотворец Добрич, с която доктор Ефраимов работи активно. Такива бяха новините днес. Бъдете с новинарската ни емисия и в понеделник останете с програмата на телевизия Добрич. А сега вижте прогнозата за времето. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Времето утре ще бъде предимно ясно и слънчево. Ще духа слаб северо-западен вятър. Край морето ще е умерен, като след обяд ще отслабва. Максимални температури около 29 градуса, минимални 19. В неделя отново ще е ясно и слънчево, ще духа слаб южен вятър. Максимални температури 30 градуса, минимални 17. По Черноморието максималните температури ще са около 28 градуса. В понеделник ще има променлива облачност, по-често незначителна. Вятърът ще е слаб от юг и юго-исток. Максимални температури 29, минимални 17 градуса. По крайбрежието максималните ще са 27 градуса. Температурата на морската вода през 3 дни ще е около 23 градуса. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана. Подарете си миг спокойствие или пък щуро настроение в стилна обстановка, изискано и от и вещ кулинарен екип. Мястото за вашето плажно парти, сватбена церемония или рожден ден е изцяло реновираният комплекс Стария Дъб в курортен комплекс Сълбена. Стария Дъб – емблематично място на брега на морето. За резервация и телефон 0896-7239-12. Средно училище Петко Рачов Славайков обявява прием след 7 клас за учебната 2017-2018 година в два профила. Профил чужди езици с интензивно изучаване на английски и профил хуманитарни науки с разширено изучаване на английски език. Най-голямата училищна библиотека и модерна спортна база са на разположение на нашите възпитаници. Средно училище Петко Рачов Славайков. Доказано име в обучението.